През 1858 е роден Атила Зафиров, български офицер и бъдещ генерал-майор. Сръбско-българската война командва Комщитския отряд и разбива сръбски части при Ропот и Комщица. По-късно воюва в Балканските войни и в Първата световна война, където отново се отличава в бой. Носител е на няколко степени на ордена за храброст. През 1866 е роден доктор Иван Бацаров, военен лекар, офицер и един от строителите на българската военно-медицинска служба. Завършва медицина в Цюрих, специализира бактериология в института Пастьор, а през 1917 година Иван Бацаров записва името си в историята. Става първият български лекар с генералски чин. През 1900 година е родена поетесата Магда Петканова. Нейни стихове напускат страниците на книгите и заживяват като песни. Сред тях е обичаната "Ако зажалиш някой ден", мелодия и думи, които поколения българи приемат почти като част от народната песенна памет. През 1902 година е роден академик Павел Попов Миндоровски, голям български растениевъд и селекционер. В резултат от научната му работа са създадени цели 67 сорта от 5 важни полски и зеленчукови култури, както и технологии за тяхното отглеждане. През 1914 е роден географът Тянко Йорданов. За поколения зрители обаче името му остава завинаги свързано с едно предаване – Атлас. В продължение на години то превръща телевизионния екран в прозорец към далечни държави, народи и култури. А през 1928 година е роден физикът Йордан Касабов, един от пионерите на българската микроелектроника. Под негово ръководство започва разработването на български силициеви транзистори и интегрални схеми. Технологии, които поставят страната ни сред държавите, изграждащи собствена електронна индустрия. Армия, медицина, поезия, земеделска наука, телевизия, микроелектроника. 6 различни пътя. 6 следи в българската памет. Помни, гордей се, предай нататък.